Спри за секунда. Знаеш ли, че Mitsubishi Pajero е абсолютната легенда в най-трудното офроуд състезание в света – Рали Дакар? Историята започва в началото на 80-те, когато Pajero дебютира на старта и веднага впечатлява с издръжливостта си. Само 4 години по-късно печели първата си победа, а след това започва истинска доминация, която продължава повече от десетилетия. Също така държи рекорда с цели 12 победи в Дакар, повече от всеки друг автомобил в историята. Това го прави не само символ на издръжливост и сила, но и инженерно чудо, което преодолява пустинни дюни, скалисти терени и екстремни климатични условия, доказвайки своята надежност и мощ. Pajero не е просто джип, той е шампион, вдъхновяващ поколения фенове на офроуда и моторните спортове. Легендата продължава да живее и до днес, като всяка победа е доказателство за японското майсторство, страст към приключенията и непрекъснатото усъвършенстване. А ти коя марка искаш да видиш следващия път? Напиши в коментарите и ни последвай за още интересни автофакти.